На 7 януари 1945 година палачите на комунистическия лидер Тито убиват хиляди българи във Вардарска Македония. Историята помни този ден като кървавата Коледа. През 1945 година по юлианския календар Коледа се е празнувала на 7, 8 и 9 януари. Точно тогава Югославската комунистическа партия подготвя кървава баня за българите във Вардарска Македония. По нареждане на маршал Тито в изпълнение на Светозар Темпо, списъците подготвя Лазар Конушевски, са погубени 1200 българи. Целта – да се заличи българското самосъзнание и бърза сърбизация. По време на репресиите след 1945 година по пътя между Охридското и Преспанското езеро, по чукарите на Галичица край село Тешево и други селища намират смъртта си 23 000 българи. Преспанското езеро поглъща телата на кметове и свещеници от Ресен през Сторицаря двор. Няма град във Вардарска Македония, който да няма своята кървава Голгота. Над 130 000 българи са изселени, затворени и преследвани, изпращани в концлагерите на Титова Югославия. Въпреки нестихващата болка по безследно изчезналите и гниещите в концлагерите, въпреки страшния закон за обида на македонската чест, предвиждащ до 10 години затвор за всеки, който се нарече българин, българският национален дух се оказва несломим. Кървавата Коледа остава най-черния и най-зловещия ден в българската история.